хора, надявам се, че ме виждате. Ето така, ако застана, ще ме виждате ли? Ще ме виждате. Исках да ви покажа как да запаковам подаръка си от Люси, който преди малко ходих да взема. Хапнах набързо и дойдох тук веднага да ви го отворя. Сега, не само за мен, ами и за вас. Ето тук има голяма бележка, на която пише: за Мони, обичам те. И ще издърпам първо ето това нещо, което бях наказана да отворя първо. Ето го, така изглежда, надявам се, че го виждате добре. Пише сега. И с тези конци аз ще го отворя. Май няма ми се наложи да ползвам ножица, но донесох си ножица. Ама е вързано на възел. Не е вързано на възел. Какво ли има вътре? Между другото тежи, тя ми каза да не опипвам. И аз това не си позволявам подобни действия. Как тя махна сега тая бележка? Никой не знае. Хора, вътре има дърво. Аз ще се опитам да го отворя, но със сигурност, че вътре има дърво. И тежи като за дърво и си е точно дърво. Аз се чудя какво ми тежи толкова много. Опа! Надявам се, че не се чуди, че ти късам петията. Вътре е истински пън. Погледнете го, това е пън. Това страшно много ме шашно. Даже има нещо напръскано на него. Хора, ако случайно имах печка, щях да го използвам. Понеже нямам, ще трябва да го използвам за сантиментална стойност. И ето тук ще го сложа. Не знам защо трябваше да отворя първо пънчето. Нямам представа. Сега ще трябва да отмажна някакъв си пандълка. Точно не съм измислила как. Срязала съм го, хора. Люси, ако гледаш това, не ми се сърди, че го режеш. Пънчето много ме изненада, между другото. Не очаквах такъв подарък. Похарчила си от дървата заради мен. Ето дългата пандълка. Пандълката е голяма, колкото за кола. Браво на много. Помоли ме да не гледам, и аз това не съм гледала. Нека сега видим какво има вътре. То с стиксо ли е залепен? Между другото, отвътре... О май гад! Боже господи, вътре има меченце! Аз много обичам плюшни играчки, ама нямам нито една. Боже господи, здравей! Между другото, това от влоговата ми знаете, че е копия на Додо. Леле, колко е мекичък! Много благичък. Дай ще си му оставила етикета, колко мило. Много ми харесва. Мирише хубаво. Мирише на нещо сладниково и на малко на лака, с който е пъскана кутията. Много ми харесва. Аз нямам плюшни играчки, сега ще ми стои на леглото. Искам да видя какво друго има. Видях, че има още нещо. Вътре има първо ластичката ми, второто календар. Направила ни е календар за 2017 година с наши снимки. Много е благо, ще ми стои за спомен цяла година. И после като мина годината, най-вероятно мога да си отлепя снимката. Не знам дали мога да си отлепя снимката. Вижте го само, надявам се, че ще се види добре. Ма това е жестоко. Дали има с миньони? Ако има с миньони, тя ще да ви поръча с миньони. Но и мечо пълно ми харесва. Надявам се, че ще успеете да видите снимката. Чакайте да видя дали ще мога да ви я покажа. Честно казвам, нищо от нещата не съм и очаквала, че ще ги има вътре. Много ме зарадва този подарък. Жестоко е. Олеле! И хубавото на този календар е, че ще мога да отбелязвам някакви неща на него. Много е хубав. 2017 година. Надявам се, че ще мога да си ползвам цялата година и че ще градим спомени заедно. Това ни е коледния подарък. Много благодаря. Кашонът вече е празен, мога да го оттегля от тук. Той самият кашон тежи ужасно много. Мога да ви кажа, че едва съм го домъкнала това нещо вкъщи. Чакайте да ви стигна. Едва го домъкнах това нещо вкъщи и супер много тежеше. Обаче си заслужаваше, защото копието на Додо е при мен, леле. Изобщо не очаквах, честно ви казвам. И много ме зарадва това.
Аз всъщност реших, че ако имаме куче, ще се казва Арчи, така че мога да кръстя мечката Арчи. Аз, Арчи и моят календар, който трябва да измисля подобаващо място да го закача, мисля, че ще бъде ето тук. На вратата ще забием едно пиронче. Да, ще отива много. Така мисля да направим. И всички ние с Пънчето, с Арчи и с Додо ще ви казваме довиждане. Аз Пъна най-много го заобичах. Искам да ви кажа, че ще го сложим на почетно място вкъщи. Мисля да му вържа пандок. Не очаквах Пън. Не очаквах и плюшена играчка, нито пък календар, така че съм абсолютно изненадала всичко. Много ти благодаря за всичко, много ми хареса. И сега, заедно с моите нови приятели, ще ви казваме довиждане.